Третата награда во оваа категорија е за... The third prize in the fourth category goes to Emily Marian Rimpeva, Bulgaria. Ухание си ти, спомен за слънце и море. Усмивка си ти, нежната сила на ръце. Но къде си, аз не знам, ти пожела да бъдеш сам. За мен си сега грешна посока, но вървях. Дай ми надежда и ще върна всичко, което разпилях. Дай ми надежда и ще сбъдна всичко, което пожелах. Мога небето да превърна в куп натрушени стъкълца, но пак те наситно в мене диша, само за тебе любовта. Мълчание си ти, вечно заключена врата. Пътека си ти, моя Голгота и съдба. Колко просто е това, щом си до мен, ще кажа да. И знам, в любовта има посока и вървя. Дай ми надежда и ще върна всичко, което разпилях. Дай ми надежда и ще сбъдна всичко, което пожелах. Мога небето да превърна в куп натрушени стъкълца, но пак ненаситно в мене диша, само за тебе любовта. Аз не казах остани, ти си тръгна сега, боли. Не търся любовта, просто искам те тук и сега. Вярвай, вярвай в мен и сега. Нищо друго не искам, но вярвай всеки ден и така. Само вярвай в мен и спаси мен любовта. И спаси любовта.